Здравейте, приятели! Ние от leximoti.com ви представяме неустоим имот в сърцето на град Мартен. Две грандиозни сгради, обединени в перфектна синергия. Локация: топ център на град Мартен, област Русе. Лесен достъп до всички удобства. Жилищна сграда. Просторна къща, разгърната на 3 етажа. Първи етаж. Огромна кухня с трапезария и камина, веранда, 2 спални, 2 бани, дрешник. Не се колебайте, свържете се с нас още днес, за да организираме оглед. Втори етаж. 3 спални, голяма тераса, дрешник, санитарни помещения. Допълнителни екстри. Висококачествени материали и дизайнерски решения. Отлична изолация за максимален комфорт. Сигурност и видеонаблюдение за вашето спокойствие. Част от обзавеждането е включено в цената. Автоматизирани врати за лесен достъп. Паркоместа и уютна градина. Невероятна инвестиция, съчетаваща дом и бизнес. Подземен етаж. Голяма, 80 квадратни метра, спортна зала, стая за отдих, сервизни помещения, складове, котелно, санитарен възел и подземна връзка с бизнес сградата. Между двете сгради се намира дворна част с красива и уютна градина, с пещ и закрито барбекю. Бизнес сграда. Голяма полезна площ, разпределена на 3 етажа. Първи етаж. Ресторант с кухня, сервизни помещения, санитарни възли, гараж, 2 магазина с отделни входове. Втори етаж. Лятна градина, бар, офиси, санитарни възли. Не се колебайте да се свържите с нас още сега за повече информация на телефон 0887 534 969 и 0886 07 60 60. leximoti.com е експертът до вас, когато търсите да купите, наемете или продадете недвижим имот от всякакъв жилищен или търговски тип. Подземен етаж. Нощен бар, кухня, складове, санитарни възли, топла връзка с жилищната сграда. Чрез нашите утвърдени партньори от банковият и застрахователният сектор, ние от leximoti.com съдействаме абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране, застраховки и инвестиционни програми, според индивидуалните нужди на всеки наш клиент. Обадете ни се за безплатна консултация. Ще се радваме да чуем и отговорим на вашите въпроси. Очакваме ви на 0887 534 969 и на 0886 07 60 60. Благодарим ви за доверието.